Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Стилиан Григоров ни връща малко назад в годините и търси малко повече информация за инерционните амортисьори на автомобилите на Рено през 2005 година, които според него спираха вибрациите в предната част на колата, изобщо как работеха те и защо ФИА забрани използването им. Да, това беше едно много интересно решение. Тогава в списанието го описвахме много подробно, с схеми, с начин на работа на тези елементи, които всъщност по-скоро гасяха вибрациите при движението на автомобила. Това са едни допълнителни тежести, които работеха в посока обратна на инерционните сили в дадения момент. Примерно автомобила, когато се подаде газ, се дига предната част, но тази инерционна тежест натискаше предната част надолу. И по този начин, когато стоеше по-хоризонтална, нали, до някъде ефектите на активното окачване от 80-те години, се използваха с тези чисто инерционни, неуправлявани от електрониката или от някаква хидравлика елементи, които се поставяха в носа. Беше много спорно, между другото, забраната, която ФИА им наложи, защото в конкретните правила, нали, там нямаше активно участие, примерно от пилота, който да прави нещо, или от електрониката, или от каквото и да било, просто едни инерционни елементи, но намериха точка и ги забраниха. Беше едно от интересните решения в формулата. Това така най-общо мога да си спомня и начина на работа на тези инерционни амортисьори също така беше свързана с работата на гумите Мишлен. Рено и Мишлен работеха в изключително тясно сътрудничество. До някъде стила на Алонсо също пасваше много на тези елементи и се получи един, в крайна сметка, много добър резултат. Така че едно интересно решение, но както много други решения, както примерно миналата година DAS системата на Мерцедес, което първоначално получава одобрение от ФИА, след това получава забрана, защото знаете какво стана с DAS. В крайна сметка, да, помагаше това решение, доколко, нали, можем да някои от успехите на Мерцедес да ги обясним с тази работа. Възможно е, но какъв е процента? Трудно някой може да каже. Да, може би състезания като в Турция или с достигането на по-добра температура в гумите имаше по-голям ефект, отколкото на някои други писти. Така беше и с инерционните амортисьори. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.